Здравейте, приятели! Добре дошли на канал «Вкусно Валя». А сам Валя, и днес сам ви приготвила ето такава красива изненада. Това е тортичка. Ако обичате торти, не бързайте. Първо да кажа, че тази тортичка е солена торта, с която вие също може да изненадате вашите гости, като я предложите тортичката като студено предястие. Веднага бързам да добавя, че към тортата ви може да добавите много идеи, да добавите част от продуктите или да примахнете някои от моите, ако не ви харесват или не ви допадат. Тортата може да бъде комбинирана и с други продукти. Аз ви давам идеята, предполагам, ви ще я развиете и ще допринесете много нови неща в този мой вариант. И на първо място за тортата ни трябват блатови. Тук вместо блатови използваме хляб. Днес ще използвам ето този хляб. Това е млечен хляб с вкус на маслинки. Много удобен за такъв вид тортички. Продава се в големите супермаркети, но ако няма такъв хляб, просто може да купите обикновен тостерен хляб. Може да вземете бял, черен, сив, кой какъвто хляб обича. Вземате, изрязвате коричките и правите от него торт. Дори сигурно сте виждали, има и надлъжно нарязан тостерен хляб с ето такива дълги филийки, които са много подходящи да купите за тази тортичка и просто остава да изрежете коричките му. Следващото нещо, което ми трябва, е домат. Взимайте месест хубав розов домат и го нарязваме на тънички филийки. Също така ще използвам и краставичка, която съм обелила и също режа на тънки кръгчета. Ще използвам и нарязан кашкавал, варен телешки колбас и 2-3 стръкчета зелен лук. Може да използвате варено пилешко месо, може да се използва и луканка, може да се използват и кремвирши. Кой каквито хрумки има, може да пробва за тази торта. За крема използвам крема сирени. Аз използвам крема сирени Филаделфия, 300 грама, от което отделям 3 супени лъжици за украса на тортата, а останалото крема сирени смесвам с 3 супени лъжици за квасена сметана и 2 супени лъжици майонеза. Получава се ето такъв крем и започвам да сглобявам нашата торта. Слагаме първия блат, т.е. първата филия хляб, намазваме с крема, отгоре нареждам филийките краставички, от които продукти искате, тези започвайте, никакво значение няма, аз първо слагам краставичките. След това вземам втория блат, който намазвам с крема като филийка, ето вижте, и обръщам върху наредените краставички. Те са поръсени с малко зелен лук и малко сол. Вторият ред са доматки. По същия начин нареждам парченцата домат, посолявам лекичко, слагам малко зелен лук и отново покривам с филийка хляб, намазана предварително с крем. Следващия кат е колбаса. По същия начин нареждам после и кашкавала и всеки път филийката, която слагам отгоре, предварително също я намазвам с крем. Цялата торта вече съм я сглобила и сега от всички страни и отгоре хубаво, равномерно намазвам с крем и изравнявам, за да си получи ето такава хубава тортичка, готова вече и за украсяване. Сега за украсяването ще използвам първо едно парченце краставичка. Това парченце краставичка режем на много тънички филийки с нож за белени на зеленчуците. И тези тъничките филийки нареждам отстрани на тортата. Ето, погледнете, става много нежно според мен. Ако на вас не ви харесва, може да измислите някаква друга украса. Сега съм направила от колбаса и от кашкавала и малки розички, които ще сложа отгоре върху тортата. От краставичката съм изрязала и листенца съм сложила отстрани. И съм сложила 3 супени лъжици крема сирени, които съм отделила в началото. Сложила съм го в сладкарски пош и окончателно съм украсила тортата. Ако нямате сладкарски пош, вземете една хубава найлонова турбичка, изрежете ъгълчето я, напълнете с крема сиренето и украсете вашата торта от страни по ваш вкус. Това е, приятели, моята рецепта днес за вас и ако тя ви е харесала, както винаги, знаете, долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти,
Сточни тим количество, за да работите полезно с моите рецепты. И как то винаги, приятели, аз ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Оставяйте ваши коментарии и лайкови, за да намерите лесно всичките ми рецепти. Просто пишете в търсачката на YouTube «Вкусно овали» и думичката от рецептата, която търсите, или названието на рецептата, примерно «Вкусно овали», «Солена торта», и ще ви излезе веднага търсената рецепта. Това е всичко за днес от мен, приятели. Остана само да ви благодаря, че отново бяхте с мен. Казвам ви до скоро и се надявам и по-нататък да готвим заедно. До нови вкусни срещи!